This is John Schaefer from Iced Earth, and you are watching The Voices of Rock. Преди малко се пошегувах, че на плаката пише зала юбилейна, а не пише Вети от Тодор Каблешко. Та излиза, че нашата зала е по-известна от училището, но и това е достатъчно. Аз се вдъхнових от един известен кмет, който всъщност започна подобни дейности и сега е много уважаем човек. И реших, че понеже студентите харесват тази музика, би било добре те да имат съвсем близко подобно нещо. Първият път бяхме тук през юни 2009. Това беше един от най-добрите концерти, които направихме по време на онова турне. Случи се пред българските ни фенове. Ние сме от Гърция, но не свирим много често у вас. Всичко зависи от офертите, които ни се предлагат, от популярността на групата, също така от менеджмента, агенциите, които организират концертите, промоутерите, но мисля, че след този концерт нещата ще се променят. Колко платихте, за да сте на това турне? Това не мога да ти кажа. Много. За да си на турне като това с SLA, Dying и Amona Mart, трябва да имаш истински съпорт от лейбъла. Ние го получаваме. Това позволява на групата да става все по-голяма и все по-голяма. Това е един вид инвестиционно турне. Ако ни сравняваш с групи като Metallica, наистина не сме голяма банда. Но не това е най-важното. Тук сме за да представим новия ни албум, да свирим колкото може повече и да развиваме групата. След Communion и последните години бандата става все по-голяма с времето. Постоянно получаваме предложения да бъдем част от големи турнета. Да свирим с Cradle of Filth, Children of Bodom в Съединените щати, Devin Townsend, сега с Amona Mart. Това показва, че усилията ни дават резултат. В Гърция има няколко големи групи. Septic Flesh, Rotting Christ и Firewind. Но не знам защо от тази част на света няма голяма банда. Може би нещата опират до културата. Или липсата на същите възможности, както на Запад, или лесният достъп до студия и лейбъли. Но вижте Франция. При тях нещата стоят по същия начин, ако изключим Годжира. Концепцията на The Great Mass, новият ни албум, може да се види още на обложката. Той е за Бога, който се самоизяжда. Албумът носи много послания. Това е диск в духа на класическата музика. Създаден е така, както са работили големите класически композитори. Моцарт, Бетовен, Стравински. Също така, албумът е част от християнските литургии. На обложката сме показали, че за себе си ние сме богове.
а статуята се самоизяжда, защото ние сме свидетели на самите себе си. Имаме сила и решаваме за себе си. Курицата представлява канибализма на религиите. Учил съм класическа музика и реших да я използвам като оръжие. За Communion първо композирахме екстремните части и след това добавих класическите елементи. За Great Mass първо създадох оркестралните части и след това останалите от групата добавиха метала. Работата с Пражкия симфоничен оркестър, с когото работихме по новия ни албум, е доста отговорна. Има много хора, с които трябва да се стиковаш, не са само музикантите. С тях съм работил два пъти, големи професионалисти са. Знаят какво искам и как да го направят. Дадох им партитурите, както и максимално възможната свобода, но така, че да не превръщат процеса на записите в самоцел. Парите са много, затова и бяхме много фокусирани и внимателни. Иначе в края, ако нещата не се бяха получили, щяхме да изгубим хиляди евро. Вече работим по нови неща, но е рано да се каже как точно ще изглеждат. Не искаме да се повтаряме и отново да създаваме албуми като Communion и The Great Mass. Искаме да създадем нещо ново. Все още е рано да се каже какво ще бъде, но ще бъде уникално, както предишните ни работи. Като артисти, за нас винаги е предизвикателство да надскачаме себе си. Това ще се опитаме да направим и със следващия проект. This is Christos from Septic Flesh and you are watching Glasuvate na Rock. Името на групата SLA Dying беше избрано от първия ни китарист. Това е заглавие на поема на Уилям Фокнър. Никой не очакваше, че групата ни ще стане толкова популярна и сега навсякъде трябва да обясняваме какво точно значи името. Музиката ни има доста повече общи неща с Amon Amarth, отколкото изглежда на пръв поглед. Amon Amarth са банда, която залага на мелодията и здравите китарни рифове, към което се стремим и ние, но при нас има и мелодично пеене. Те ни предложиха да ни вземат на турнето и ние се съгласихме. Хората ни възприемат по по-различен начин, защото ние сме по-млада и по-лека група, докато те са по-брутални. Amon Amarth са викингите, а ние сме момчетата от Калифорния. Затова и приехме да сме на това турне, за да покажем на феновете, че свирим достатъчно здрава музика, за да сме тук. Енергията, когато свирим пред нашите фенове, е жестока. Но когато сме пред фенове на друга група, е много приятно. Когато успяваме да ги накараме да харесат нашата музика. Трудно е да кажа кое от двете е по-приятно. Разбира се, не винаги се получава да накараме другите да ни харесат. Трудно е да сравняваш концерти, защото сме свирили на хиляди. Вкъщи винаги става добро шоу, но е много вълнуващо, когато откриваш нови места. Тази вечер, например, ще свирим основно пред фенове на Amon Amarth, но и един наш фен да има, пак ще бъда много доволен. Ние сме от дълбокия югозапад на Съединените щати и е много вълнуващо, че имаме фенове дори в България. Let's keep it going.
Decas е най-новото ни издание, въпреки че все още промотираме албума си от 2010-та The Powerless Rise. В Decas има три нови песни, няколко кавъра и ремикси, които издадохме за 10 годишнината на групата, като подарък за феновете, докато чакат да издадем новия си албум. Кавърите са на Slayer, на Judas и на Descendants. Slayer представят траша в нашата музика. Judas са мелодията на двете китари, а Descendants са бързата пънк-хардкор агресия. Всичко това прави нашия звук. Ремиксите ги направихме по молба на някои наши фенове, които си падат по електронната музика. Има по нещо за всеки. Съветът ми към младите банди е, че трябва да откриете уникалното в себе си и да го развиете. Не имитирайте други групи, а винаги се развивайте. Ставайте все по-добри и намерете това, което ще ви отлича от останалите. I'm Nick from As It Lay Dying and you're watching The Voices of Rock. Какво си чувал за България? Не съм запознат с историята на страната ви, най-много да познавам нещо от историята по онова време. Известно ми е, че сте част от така наречения социалистически блок зад желязната завеса, че столицата на България е София и че е до Черно море. Още от малък си мечтая да съм в група. Когато гледах Rolling Stones, AC/DC, Black Sabbath или Led Zeppelin като дете и още не бях открил метала, а и не разбирах английски език, все пак бях влюбен в музиката. Дори когато с моите приятели бяхме на по 6-7 години, основахме група. В кавички, разбира се. Нямахме инструменти, но имахме група. Имитирахме най-вече AC/DC, Iron Maiden, Kiss, а после като пораснах, тренирах футбол в училище. Така че не се занимавах с музика преди да завърша. Дали ще имаш проблеми с хедбенгингът, зависи от това как точно го правиш. Очевидно е, че трябва да си внимателен. Ние го правим вече толкова отдавна, че трябва да си стегнат, да знаеш правилните движения, а не да се лигавиш наоколо и да се мяташ. Ясно е, че не трябва да го правиш много агресивно, защото в противен случай ще си нараниш врата. Трябва да знаеш как да се грижиш за себе си, за мускулите и костите си. Но животът е пълен с много опасности и ако тръгнеш да се тревожиш за подобни неща по този начин, то тогава вероятно ще трябва да си стоиш постоянно в леглото. А пък това също не е особено полезно за здравето. Разбира се, че си имам и собствена техника на пеене. Що се касае до физическата част, едно от много важните неща е първо да загрееш гласа си, да се грижиш добре за него и да почиваш достатъчно. И още нещо, което се отнася за дълго турне. Каквото е това в момента, при което са ни планирали 10 концерта един след друг, след това свободен ден, после още 14 и тогава почивен ден, това не е много добре за гърлото и в този смисъл дори не знам защо се съгласихме на този график. Но за това се старая да се запазя гласа, да огранича интервютата до минимум, например. Кои са твоите три правила, които спазваш, за да оцелееш на фестивал?
Предполагам, зависи от това по кое време на годината се провежда феста, но ако съм в групата, аз лично преди всичко си пазя бекстейдж паса. Това е нещо, което не трябва да губиш. Стой наблизо до сцената, съберете се всички от бандата наоколо, за да не закъснеете за шоуто. Не дай да пиеш много преди концерта. Групата сме трима. Аз, брат ми Люк и Мартин, с когото се познаваме от много време. Заедно с момчетата, които ни помагат, сме много близки. Като едно голямо семейство сме. Винаги съм мечтал, още от дете, да основа група. Винаги съм бил 100% отдаден на това, което правя. Rush и Motorhead са двете групи, които са ни повлияли най-много и мога да дам за пример. Имаме много стабилна ритъм секция. Когато сме на турне, никога не изпълняваме песните по един и същи начин. Даваме си пълна свобода да го правим по примера на Джими Хендрикс. Обичаме импровизациите и се опитваме да вдигаме колкото се може повече шум. Мечтаем да правим това, което правим. Да бъдем постоянно на турнета. Да записваме нови албуми и след това отново да хванем пътя. Да откриваме нови места и да печелим нови фенове. За това мечтаем и това продължаваме да правим. Hi, this is Chris from Fury UK. You are watching The Voice of Rock. В началото просто исках да направя група, която да свири музиката, която харесвам. Бил съм и в други банди, но не бях доволен. Исках група, която да е само за мен, без да ми пука дали някой друг ще ни хареса. Мисля, че за сега се справяме добре. Ние свирим метал, който те кара да се чувстваш добре. Нашата музика има епика, има прогресив елементи, има и мелодия. Ранните ни албуми бяха в стила на британската вълна. С времето обаче се развихме. Двете ми любими банди са Maiden и Rush. Мисля, че сме по-скоро като Rush, защото искаме да експериментираме, а не просто да сме копия на старите хеви метал групи.
Винаги сме искали да пишем яки песни и да не ни пука от никого. Аз съм просто фен, който има група и пише музика. Това ме прави щастлив. Песните ни има нещо наше, което ни отличава от останалите банди. Повлияни сме от стария хеви метал, от Iron Maiden, но с времето се развихме като композитори и започнахме да пишем все по-яки песни. Металика са най-голямата група от големите четири, защото пишат най-яките парчета. Композициите са това, което остава след нас и те са това, което се харесва на хората. Ние пишем музика от сърце, гордеем се с песните си и не се съобразяваме с нечий вкус. Никой не ми казва какво и как да пиша и това ни отличава от другите банди, които пишат музика с цел да се харесат на определена група хора. Не се страхувам да прекося която и да е граница. Ръж се ползвали клавири, африкански ритми, джаз, испанска музика, а дори и рап. Не знам дали бих стигнал чак до там, но не се притеснявам да използвам необичайни инструменти като клавири, бузуки или акустична китара. Експериментите са важни за мен. Не смятам, че ние сме просто една метал група. Ние сме музикални фенове. Обичам най-различна музика и искам да се развивам. Дори и да загубим някои фенове, това е окей, защото създадох тази група преди всичко за себе си. Обичам това, което правя и не бих се ограничил от страх да не разочаровам някои фенове. Ние не правим много пари, но в сърцето си се чувствам успял, защото свиря музиката, която искам. В момента всички банди се борят за оцеляване. Горивото става все по-скъпо, икономиката е много зле. Дори и в Съединените щати е трудно да се изкара печалба и си щастлив, ако си на нула. Продължаваме, защото обичаме това, което правим. Като свърши турнето, работим каквото можем, за да се издържаме. Все още не сме стигнали етапа, в който можем да се издържаме само от музика. Смятам, че всяка банда трябва да изкара поне 3-4 албума, за да се утвърди. Всичко, което изкарваме, се инвестира обратно в групата. Трябва да мислиш 3-4 албума напред, ако искаш да си успешен.
Имам големи мечти по отношение на White Wizard, но ако утре всичко свърши, ще бъда доволен, защото самият факт, че съм тук и свиря тази музика, е моя сбъдната мечта. Защото мога. Питали са Ръж, защо продължават да свирят, след като са постигнали всичко, и те отговорили, защото можем. Затова го правя и аз, защото мога и защото вярвам, че можем да успеем. I am John Leon from White Wizard, and you are watching The Voice of Rock. Какво ни спираше да дойдем до сега в България? И аз си задавам този въпрос. Просто трябваше да се появи промоутър, който да ни покани. Не става групата да иска да дойде и да свири където си иска. Не, че не го правим, но трябва да се намери някой, който да поеме финансовия риск, за да ни покани. А не групата на своя глава да реши къде да свири. Защото това струва пари. Цялото нещо е доста скъпо. 12 души в автобуса, за да се случи концертът. Понякога в съзнанията на феновете групата е много голяма, защото я обичат. Но реалността е коренно различна. В някои щати, например, продаваме много, в други почти нищо. Такава е ситуацията и в останалата част от света. Дистопия като албум е базиран на различни филми и истории, но е дълбоко свързан с реалността. И смятам, че самото бъдеще ни предлага повече антиутопии. Най-голямото нещо, което трябва да се случи, за да бъде реалността малко по-добра, е хората да започнат да се интересуват от това как работят финансовите институции. Има една книга, Съществото, от Джак Лайнъл, която препоръчвам на всеки да прочете. Тогава и нещата много бързо ще се променят. Съществуват мегабанки, които ръководят правителствата и стоят за тоталитаризма. Хората са роби на монетарната система. Банките създават конфликтите, затова смятам, че всеки трябва да се самообразова по отношение на парите и истината за монетарната система. Това ще бъде голяма стъпка в правилната посока. Останалите от бандата също споделят моята позиция. Прекарали сме доста време, говорейки си за това. Стю Блок, нашият нов вокалист, прегърна идеята, независимо че е отскоро в групата, но е наясно какво се случва около него. Прекарал съм много време в изследване на настоящето и миналото. Обичам историята и виждам, че човечеството има голям проблем точно в този момент. Има много лоши хора, които заемат важни постове и манипулират останалите в речите си. Вярвам, че ако хората се образоват, ще можем да променим системата. Но всичко опира до образование, което означава, че не трябва да обръщаме внимание на всичкия буклук, който ни се предлага от телевизиите. Oh yeah, it's difficult. You know, I mean,
Трудно е да бъда лидер на Icy Turd. Не съм сам в групата, но винаги е борба за оцеляване и борба за това групата да бъде актуална. Знаеш ли, работата с китарата ми отнема 5% от времето. Останалото е свързано с усилията групата да функционира. Аз съм като капитан на кораб. Icy Turd е машина, която трябва да се движи. От мен зависят много хора. Екипът, менеджмента, хората от лейбъла, букинг агенцията, всичко минава през мен. След това трябва да намеря начин духът ми да остане повдигнат, защото ако тонусът ми е нисък, всичко ще се срине. Но винаги съм в подходящото настроение, за да управлявам машината. Кога ще видим следващ албум на Demons and Wizards? Не знам. За мен и Ханзи е доста трудно да намерим подходящ състав. Но със сигурност ще има още един албум. Ще го напишем заедно в студиото, а не по интернет. Просто трябва да намерим дупка в ангажиментите си, защото наистина съм изцяло отдаден на Icy Turd в момента. Не очаквам обаче това да се случи преди следващия студиен албум на Ледените. Сега правим голямо световно турне, но когато то приключи, ще си вземем месец почивка и тогава трябва да започнем работа по следващия диск на Icy Turd.